Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, LTB, 24 декември. Как се казвате, момичета? Да, аз Вили. Деси? Деси? Да. Защо не искаш Линда? Ами защото не знам. Защото е злобна. Защо си злобна? Ами така съм се родила. Така ли? Ти не си виновна. Така ме е родила мама. Така ли? Нищо добре, голяма работа. Важното е да си щастлива. Коя песен си избрахте? Секси е най-новет. Гледава ли си клипа на песента? Естествено. Кажеш танца? А, не, не, не. Ти? Аз не, тя го може най-добре. А, не сега, не на публични места. То най-злобна го можеш най-добре. Да. Добре. Кого ще поздравите с тази песен ти? Ми, всички приятели и чак двете. Не, всъщност само Вили. Всичките ми приятели, де са специално този път и Линда също. Този път, ти кога ще поздрави? Тя ви да ги бе предебрегвала, затова каза сега специално този път, че мен ще ме поздрави. Аха, ти ще поздравиш и някой, въпреки че си много злобна? Ами, да, със всичката си злоба ще поздравя всички, които ме гледат в момента, за да не си помислят, че някой пренебрегвам пак. Коко. Да, най-вече Коко. Коко? Да. Кой е Коко? Брат ми. Брат ти? Да, и той... Не си злобна към него? Не, той е сладък. Сладър. Даже подарък съм му купила. Не ни казвай какъв. Какъв е, я кажи. А, ми... пъзъл. Пъзъл. Добре, пъзъл за Коко. Какво си пожелахте за Коледа вие? Нищо. Джастин Бибър. Ето тя винаги ме имитира. Миналия път казах Джастин Бибър без дрехи и тя почва да ме имитира. Най-вече Лиам. Най-вече Лиам. Да. Най-вече е Лиам и Хари. И Зейн. И Найл. А без Джастин да живее. Hotspot. Hotspot.